Защо не правят комисии за хора, които управляват държавата много години? Защо да не може да има инвеститори, български предприемачи и да се използват ресурсите на тази страна? Ние живеем в рая. Кюлчета, продажби. Нашата родина потъва и трябва да ги изринеме тези хора. Така мисля, че се чувства всеки един българин. Унизен. Предаден. Това е за мен кауза, която до края на живота си ще се бори. Това, което правят, е убийство на бизнеса. Те всичко хубаво гледат да унищожат. Е политическа бухалка срещу някой, който иска да направи нещо. Все едно, че аз не принадлежа на тази държава. Чувствам се като човек, който собствената му държава се опитва да го смажи. Никой не се бори за моите интереси. Това, което се случва в момента, е пародия. Аз съм просто човек, който протестира срещу всичко, което се случва в последните години на прехода в България. Категорично считам, че това ни погубва. Рена Недялкова от Шумен. А защо сте дошли днес тук? Ами, не конкретно само това, 35 години се трупа. Желанието за нещо ново, за някаква промяна, за развитие на народа. Просто ме се реве как всичко е съсипано. От години. И все по-зле става. Учител съм, виждам и в нашата професия какво се случва. Просто е безобразие всичко. Това е последната надежда за държавата. Значи виждате някакъв смисъл да бъдете тук? Абсолютно има смисъл. Трябва да сме едини, трябва да се обединим и да окажем някакъв отпор. Не може... Емил, Емил се казва. Значи не може, нали, протеста е, не може по презумпция, по конституцията на България. Всяка една част на собственост е неприкосновена. Нали така е? Доколкото аз съм запознат. А не може да е депутат, народен избранник от ГЕРБ да стане и в комисия някой избран и да каже, че трябва да използва целият държавен апарат, за да се смаже даден частен бизнес или определен човек, без никакъв свян, без никакви доказателства, без съд и без нищо. Повече трябва ли ми от това? Аз съм българин, значи утре мога да се случи срещу мене, срещу моите деца, срещу моите роднини, срещу моите приятели, срещу обкръжаващото ми общество. Най-щастливите ми години са били, когато нямаше безработни, неграмотни, необразовани и циганите минимум до 8 клас учиха. Нали, не съм социоориентиран комунист, а по-скоро би трябвало да остане ръководството за народа с пазарен капитализъм, както е в Китай. Но и никакъв не ми, нито съм инвеститор, нито нищо. Аз съм бил там миналото лято в исторически парк и виждам какво е направено. Защо да не може да живее цяла България в спокойствие, да има инвеститори, български предприемачи и да се използват ресурсите на тази страна, ние живеем в рая, да се използват ресурсите за българите, от българите за българите. Радостина Георгиева. Благодаря ви, защо сте тук днес? Заради това, че ме е писнало от неправдата в България. За това, че най-после нещо свясно стана в тая България, искат и него да го унищожат. И защо съм българка на първо място. Аз не съм заради партия Величие, а заради историческия парк, че е символ на България. Партия Величие е заради това, че трябваше хората да се събудят. Просто харесвам и защитавам инвеститорите. Просто харесвам всичко, каквото се прави в общината и всички общини, които са засегнати. Да подкрепяте модела в община Ветрино. Какво ви харесва там? Има свобода. Хората се чувстват свободни, децата се движат свободно. И нещата се случват. Не е нещо, което да те кара да правиш на сила. Всичко е на доброволни начала. Аз примерно много често съм доброволец вътре в парк. И примерно ако инвеститорите или хората, които работят са 2000, то доброволците са 4000. Така че изводите си правете ви. Ако мога да се представите първо? Андрей Учовски се казвам. Отдалече ли дойдохте за да бъдете тук днес? От Варна. Искаме да защитим бизнеса, да може всеки един бизнес да се развива без пречки. Те облагодяват една среда и всичко е наред там. Няма проблеми, няма престъпност, няма корупция. Казвам се Ангелина Ангелова и съм от София. Аз лично съм предприемач и отидох лично до парка, защото исках да видя дали наистина е бутафорията, за която всички говорят, че е. И какво открихте? Ами,
така ще ви го кажа по-сентиментално, че бях настръхнала през цялото време, докато бях там. Чисто от мащаба и от чувството, с което ме посрещнаха и с което ми показаха парка, и усещането за родолюбие, което имаха абсолютно всички. Нали, знаете, вие сте ходили по туристически обекти със сигурност в България. Винаги или попадате на някой малко по-сърдит, някой малко по-отчаян, нали, или някой много запален. Там нямаше такова нещо. Просто посрещнаха ме с едно такова топло българско чувство, което рядко се среща. Живеем в свят, в който каквото и мнение да имаме, винаги има противоположно мнение на това, което си мислим. Така че аз лично не одобрявам това, което се случва, но срещу мен със сигурност би застанал някой, който напълно одобрява това, което се случва. Така че не искам да съм крайна, аз съм тук, защото съм против това, което се случва. Инвеститор ли сте в исторически парк? Не, не, не съм. Но също се занимавам с български неща, така да го кажа, с билки. И Тони Димитров. От град Кюстендил съм, живея в София. Подкрепям идеята на Ивелин. Бил съм в парка два пъти, миналата година и по-миналата година, и бях възхитен от това, което е направено. Аз дори не можах да повярвам, че без държавна намеса, без някакви усвоени субсидии, подобно нещо може да бъде направено в България. Много ми хареса, положени са адски много усилия. Отделно сами Ивелин ни разведе в... имаше нещо като безплатно обиколка в цялата община. Облагородяват се тревни площи, мостове са направени, спирки, нали, полага се много работа върху цялата община, не само върху исторически парк, което е страхотно. Аз не знам какво повече може да се иска от това. Идеята е супер и дойдох да подкрепя Ивелин за това, което прави. Тази комисия, това е прът в колелото. Мисля, просто искат да го спрат, защото това, което прави, е страхотно, и, но обаче не е... Не, в разредите на това, което се случва обикновено в държавата. Да се усвояват държавни пари и така нататък. Просто той нещата прави по различен начин, показва една друга гледна точка и това не се харесва много хора. Просто искат да бъде спрян. Аз в исторически парк не съм инвеститор. Но подкрепяте идеята. Да, разбира се. Затова съм тук. Благодаря ви. Много... Райчо Лютаков се казвам. Смятам, че тази комисия... За мен е странно как комисия се занимава с... отношения между инвеститори и компания. Държавата, след като не е ощетена, не виждам защо трябва да намесва. Въобще, защо иска да го направи това международен скандал? Няма ли друго нещо, което да е по-важно, което да е по-интересно? Защо не правят комисии за хора, които управляват държавата много години? За кюлчета, за продажби. Често да ви кажа, на мен ще ми е много любопитно Иван Костов да бъде разследван, или Бойко Борисов, или Делян Пеевски, или, за жалост, другите пък умряха, които ощетиха държавата максимално много. Това би ми било по-интересно, отколкото Ивелин Михайлов как е построил исторически парк, който може да отидеш да го пипнеш. Когато го отваряш, значи това е било поне преди 7 години, или тогава поне за първи път разбрах за него, имаше, продаваха едни карти, тогава си купих карта, до сега нито един път не съм отишъл да си активирам, но идеята ми стори добра и така съм го подкрепил. Дори не помня колко, нещо от типа на 50 лева или 70. Държавата по никакъв начин не толерира, може би правилната дума е толерира, бизнеси, които могат да правят някакво развитие. Имаше толкова много репортажи за 8 джуджета, за нотариуси, които ти казват, и включително един бивш депутат, който викаше: аз ще вкарам Бойко Борисов в затвора. След това му стана най-близкия привърженик и медиатор между тези, които имат проблеми с държавата, и съответно техните решения да минават през него. Сещам се, че той каза, че всеки бизнес, който направи 1 милион оборот, минава под прожекторите на тези хора, които след това ги обявиха за най-големите престъпници, като Пепи Еврото и оня другия нотариус, или както и да беше там. Мислите ли, че е нормално в една държава тези хора да съществуват, да има такива клубове, цялото МВР да няма никаква представа, ДАНС да няма никаква представа, някакъв човек да прелита със самолет и той да каца тук. В същото време, моля ви да отидете и да направите репортаж, идете на летище София и си паркирайте колата да изчакате някой на обозначените места. Мога да се обзаложа, че в рамките на 10 минути ще ви напишат акт. От гранична полиция, същата гранична полиция, която не разбра, че минава самолет да остави Брендо. Но вие сте престъпник, аз също и всеки един от нас. Георги Детелинов се казвам. Какво ви доведе днес на протеста? Доведеме желанието за справедливост и за това да можем да правим бизнес в България, без да се отнема от хората този бизнес от мафията.
Аз не виждам алтернатива на това хората да се обединят и да възродят малките населени места. Мисля, че е един прекрасен пример. Дълго време бях акционер в исторически парк. Сега към днешна дата вече не съм, но имам други бизнеси, които са в района и подкрепям изцяло проекта. Ощетен мога да кажа, че се чувствам, защото виждам как наши партньори, с които работим, звънят ми, питат всичко наред ли е, продължаваме ли работа, по някакъв начин са разколебани. Страх ги е да не им донесе негатив това съдружие. Аз дори, то не е съдружие с исторически парк, аз имам бизнес, който работи на територията на исторически парк и виждам как и те по някакъв начин са разколебани от това, което носи финансови загуби. Пада доверието по някакъв начин в голяма част от населението. Ако вашия бизнес, представете си, имате един ресторант и медиите успяват да убедят всички как във вашия ресторант, да кажем, храната отровна или че този ресторант е секта, ако влезете вътре, ще ви промият мозъка, хората малко или много ще ги е страх да влязат там, което носи загуби. Казвам се Щелян Калчев. Отдалече ли дойдохте, за да подкрепите този протест? Не, от София съм. В края на краищата на нашата сграда на парламента пише Съединението прави силата. Какво лошо има в това хора с сходни виждания, сходна ценностна система да правят нещо, което е добро и не е противозаконно. Но аз мога да ви кажа за какво съм против. Аз съм против българския парламент да създава впечатлението в българския народ, от който и аз съм част, че се занимават целенасочено с частен бизнес, което за първи път, доколкото на мен ме е известно, имаме време на парламентарна комисия, която се занимава с бизнес, вместо с тежките проблеми на държавата, които костат милиарди кражби, публичен ресурс и още повече човешки животи. И по този начин остава впечатлението, че по-скоро е политическа бухалка срещу някой, който иска да направи нещо, отколкото разследване. Аз съм шокиран от това, че депутат си позволи да каже, че цялата държавна машина трябва да бъде впрегната, за да бъде смазана дарена структура, която в случая беше темата за исторически парк, което мен ме шокира, защото в една такава ситуация какво се случва с тази комисия? Вземат данни, които са или от службите, или вече са входирани в службите, за да кажат на службите, че не са доволни от тяхната работа и да излезат с доклад, който да им каже на службите, вършете вие тази работа. Аз лично ставам с впечатлението, че от 2019, откакто парка е под атаки заради сигнали, нямаме нещо, което да е осъдително присъда, говоря от държавата, а сега се търси само нещо, шеста година, пета година, един вид да попаднем на правилния човек, който най-накрая, поради някакви причини, да каже да, те са виновни. Да, 2017 година инвестирах, преведох парите по банка, не съм имал никакви очаквания, за да бъда разочарован, напълно разбирам какво е състоянието, подкрепям и по никакъв начин не се чувствам ощетен, ограбен или да съм бил свидетел на някаква измама. Сава Тодоров се казвам. Отдалече ли дойдохте, за да бъдете? От Стара Загора. От Стара Загора? Да. Това не е много близко? Не е далеч, има и от по-далеч. За да подкрепим исторически парк и като цяло предприемачество в България. И Велин Михайлов в момента се извършва някакъв тормоз. Все пак държавата си има своите функции. Проверките ни са спирали, нека си ги вършат, просто да не се занимаваме държавата с тези неща. Не виждам нищо лошо там, което да се е направило. Юлия Иванова от София. И 23 години бях в Италия, върнах се, защото нашата родина потъва. И трябва да ги изринеме тези хора. Не може да продължава така. На протеста ме доведе искреността и това, което е направил Ивелин за българите и за България и за децата. Това е една уникален паметник и ще остане за децата и за България. Ивелин е заобиколен с млади хора, надежни хора, които са се върнали от чужбина, за да просперира и да за България, в името на България. Последен въпрос. Вие инвеститор ли сте в исторически парк? Не съм инвеститор, но го подкрепям напълно и ако трябва ще стана инвеститор. Аз съм доброволец, участвам в партия Величие и съм за тая кауза, която те вървят и правят за народа. Теодор Съпков се казвам. Какво ви доведе на протеста днес? По принцип пристрастията ми към това всичко българско да бъде защитавано от нас българите. Аз съм част от проекта Исторически парк, косвено разбира се, като много хора тук, но на първо място това, че съм българин.
и това, че тези репресии, които се правят срещу нещо хубаво, което е построено в България, сега, дали е частен бизнес, дали е държавна инициатива, то трябва да бъде подкрепено, а не по този несправедлив начин да бъде обричано на гибел. Политически съм доста, как да кажа, страня и гледам политически да не се замесвам в каквито да било теми. Обаче това, което в момента виждам, тъй като пряко ме засяга по някакъв начин, доста ме разочарова. Не очудва, разочарова на първо място. Илияна Георгиева се казвам. Отдалече ли дойдохте за бъдете тук? Ами, този път съм отблизо. Какво ви доведе на протеста днес? Несъгласието с решенията в парламента да се разглеждат някакви личностни въпроси и личностни проблеми и да се решават личностни, а не държавни проблеми и превръщането на личностни разправи в държавни за отклоняване на вниманието. Категорично считам, че това е отклоняване от важни теми на вниманието на хората. Не сме глупави все пак. Абсурден процес, това е неприемливо и точно това е причината да съм тук. Това е абсурдни процеси. Това показва, че чаща до такава степен тия хора вече са се самозабравили, че са минали не границата. Те са далеч извън границата на здравия разум. Това за мен е абсурдно. Случващото се е абсурдно и народа, ако продължава, ние вече нямаме търпение. Те трябва да го разберат това. Търпението се изчерпа. Не, не сме секта, аз не съм секта, аз не съм привърженик на секти, но това, което правят, е убийство на бизнеса. И това е една част от бизнеса. То го направиха публично, защото човека се изправи, но голяма част от бизнеса страда и то наистина бива мачкан точно по този начин. Нямам нищо общо с исторически парк. Аз съм просто човек, който протестира срещу всичко, което се случва в последните години на прехода в България. Категорично считам, че това ни погубва. Последен въпрос. Симпатизирате ли на партия Величие? Абсолютно да. Аз бях застъпник на партия Величие. И пак ще бъда застъпник на партия Величие. Тя не се е разпаднала, както се вменява на хората, защото това, което работя е... Съм минала през много такива обучения, как се вменяват на хората някакви предположения и хората остават с впечатление, че партията се е разпаднала, че я няма. Това е абсурдно да се прави през национални медии, които отдавна не са национални. Всички го виждаме и този процес трябва да спре. Казвам се Николай Кътев и съм от град Севлиево. Какво ви доведе на протеста днес? Ами доведеме нуждата от справедливост, защото познавам Ивелин Михайлов, познавам проекта още откакто беше една поляна. Аз бях там, видях какво се случи с този проект, присъствал съм на няколко етапа от неговото развитие и смятам, че е един много хубав проект, който е много полезен за България и за българите като цяло. Аз всеки път, като съм ходил, винаги имаше развитие. Сега последно време дори парка, когато не е бил на печалба, пак се е развивал, продължава развитието, което само свидетелства, че хората, които го правят, наистина имат интерес да се случи проекта. И не са ръководени само от печалбата, а са ръководени от интересите на всички нас. И са наистина патриоти, които аз познавам ги лично тези хора и мога да потвърдя с ръка на сърцето, че те са истински патриоти и наистина добри хора. Инвеститор силно казано, има малка инвестиция, така че да, водя се инвеститор, но не е нещо, което нали, да повлияе на живота ми, дори да ги загубя тези пари. И като цяло аз не очаквам възвръщаемост. При положение, че има супер много належащи проблеми в държавата, супер нелоялни хора към народа, крадци, мошеници и така нататък, да се обвиняват хора, честни бизнесмени, които се грижат за благото на народа и правят всичко за него, това според мен е цяло кощунство и престъпление. Здравейте, казвам се Китена Педева. Какво ви доведе на протеста днес? Подкрепата за исторически парк, тъй като го следя от известно време, немалко и наблюдавам този терор върху него, като имам наблюдения как се справя, как е постигнал този успех и това беше и ненужно и неинформирано, което се случи. Караме да се чувствам неподкрепена от управниците, които управляват, караме да се чувствам, че всъщност реалните проблеми на страната не са фокус и не мога да се доверя вече. Не се чувствам, че имам гръб в лицето на управниците.
Изключително е важна организацията от коя страна идва, за да се познава човека, да се познава структурата, защото хората загубиха изключително доверие в това, което се наблюдава в страната ни, на база много грешки, на база предателства. И ако изворът е такъв, какъвто наблюдаваме от исторически парк, това може да се случи на грандиозни нива. Здравейте, казвам се Димитър Михайлов, от град Русе съм дошъл. Сега аз не знам Ивелин дали е прав или е грешен, аз нямам такива познания. Но не е той най-грешният в страната. А кючетата, Барселона гейт, Магницки, Пеевски, тия хора, те какви са? Нека да има такава в повече общини, да хора да се връщат от чужбина, да имат поминък, да се самите райони да се облагородяват, да има урбанизация просто. Защото в момента няма села в почти в които, дето има една дума, вървиш на по улицата, ако паднеш няма кой да ти помогне. Безлюдие, все едно някаква химическа война е настанала и хората просто са изчезнали. Казвам се Борис Хаджийски, аз съм актьор. Български актьор. Чудесно поздравление, между другото. Далече ли дойдохте за да бъдете тук днес? От Пловдив. Не е малко. Не е малко, но искам да съм тук и затова дойдох. По-скоро повече Ивелин Михайлов. Подкрепям. Виждам добри ценности, идеологии, които ми харесват и се виждам в тях. И между другото, аз съм акционер в парка. Хубаво е принцип да има комисии, но тази комисия ми струва леко странна. Сякаш нарочно е нагласена срещу конкретен човек, срещу конкретен проект и ми звучи леко лъжлива самата работа, но иначе е хубаво да има комисии, но честни, стойностни и вършещи наистина работа, а не такива като тази в момента. Така виждам аз нещата. Конкретно в Нов и Триоски, новосъздадените бизнеси, там заселването на млади хора, как виждате цялото това нещо? Прекрасно и красиво, защото там наистина става красиво. Хубаво и мисля, ще е да се запали този пламък, който тръгва оттам в цялата страна. Така го виждам аз. Казвам се Добромир Борисов. Отдалече ли дойдохте за бъдете тук? Не, достатъчно далече, от близките сълца съм тук. Специално съм си взел отпуска да бъда тук на протеста. Чудесно, какво ви доведе на днешния протест? Еми то мисля, че е явно от лозунгите, натиска върху българския бизнес, подчертавам българския бизнес и репресите частност към Ивелин Михайлов и исторически парк. Вие като граждани на Република България, как ви кара да се чувствате това, което се случва в Народното събрание в момента създаването на тази комисия пътък? Може ли да отговоря с контра въпрос? Вие разбира се, чувствате. Така мисля, че се чувства всеки един българин. Унизен. Предаден. И други силни думи, които не искам да спомена и не са цензурни. Така. Силно съм се замислил да тръгна в тази посока, защото трябва да се подпомага това нещо, което се случва там. Силно ви препоръчвам, ако не сте отишли, въобще на всеки, който гледа вашия YouTube канал, да отиде и да пипне и да види. И силно препоръчвам да се повози с лодката в езерцето. Много е готино. За да разбере наистина какво е това нещо. Десислава Георгиева се казва. Какво ви доведе на днешния протест? Уважавам Ивелин Михайлов и съм акционер в исторически парк. Стоя зад идеята, подкрепям го от много години. Харесвам го. Той е изключително честен бизнесмен. И дойдох да покажа своята подкрепа към промяната в България. Като акционер в исторически парк, как ви кара да се чувствате това, което се случва в Народното събрание, по-конкретно създаването на комисията? Ами, притеснено ми е и не ми харесва, че се стигна до там. Уважавам го и смятам, че нищо нередно не се е случило. Напротив, парите на инвеститорите са отишли по направление и наистина историческия парк е факт. И ако има хора като мен, които са ходили 2018, 2022 и 2024, ще видят, че разликата е от земята до небето и има огромен напредък проекта. Така че комисията ми е абсолютно излишна и според мен е абсолютно ненужна. Не е удобен. Просто е прекрасен и не е удобен, явно на много високо ниво не е удобен. Казвам се Антуанета Георгиева. Отдалече ли дойдохте, за да бъдете? Морето дойдох, от Балчик специално. Прекъснах се отпуск, за да дойде. Балчик не е близо, явно припознавате доста от ценностите си в това, което се случва. Така е, така е. Това е за мен кауза, която до края на живота си ще се бори. Кауза, исторически парк. Ами вижте, всички видове комисии според мен се самоназначават. Никой не ги е избирал. Те сами са се избрали
И за това съм тук, за да кажа, че историческият парк е ценност за целия български народ. Никой няма право да го спре или по някакъв начин да го ликвидира. Вие акционер ли сте в исторически парк? Да, аз съм инвеститор и акционер. Казвам се Николай Иванов. Отдалече ли дойдохте, за да бъдете тук днес? Не, от София. Какво ви доведе на протест? Единствено и само това да може млад човек в България да се развива напълно спокойно, понеже в момента забелязвам лично по себе си организацията, която сме, и моите колеги и хора, които четат книги, които са на страшно известни световни автори, сме оприличени като хора, които сме секта. Защото искаме да се развиваме по някакъв начин и да постигаме мечтите си тук в България. Предвид това, че да живеете в България е толкова важно за вас, какви са ви настроенията спрямо случващото се в Народното събрание, създаването на тази комисия прословута, която заседава и в момент? Ами, следното нещо мога да кажа, понеже това, което забелязвам, е, че хората там не са събрали събрание да търсят истината или наистина да има един народен съд, който да каже правилното нещо, а са се събрали хора, които са взели вече единодушно решение, че това нещо, както ще цитирам думите на депутата от ГЕРБ, трябва да се смажи и затрие. Така че настроението, което вкарат в мен, е, че аз лично не мога да живея в такава държава на хора, които развили са се до една степен и хора, които им пречат, после искат да ги смажат. Като млад предприемач в България, смятате ли, че държавата ви помага или ви пречи? По-скоро пречи и не потиква хората да мислят за правилните ценности и да останат тук в България да се развива. И по някакъв начин това става моя работа и на останалите хора, които искат да се развиват, да заразяват останалите и те да искат да се развиват. А държавата като една институция, която има много по-голяма гласност, не потиква хората да прави това нещо. Тук съм и за да подкрепя Ивелин Михайлов, защото смятам, че той е един българин родолюбец, каквато се смятам, че съм и аз. Той е човек, който е създал нещо, което да възроди отново гордостта на българина, която е изгубена. И всички хора, които сме тук, сме такива честни, достойни. Ние не сме безгрешни, но сме истински българи, които се борим въпреки кризите, нападките срещу нас, срещу всеки един от нас. И се надявам повече българи да се събудят и да следващия път да сме още повече, да напълним площада, да изразим своето лично мнение. Нека ние да сме искричките, които да запалят целия български народ, да излезе на улиците в София и да покажем, че ние сме българите, това е България, тя принадлежи на нас и на нашите деца. Как ви кара да се чувствате като гражданка това, което се случва в Народното събрание, именно създаването на тази комисия? Карат ме да се чувствам като нищожество, все едно, че аз не съм не принадлежа на тази държава. Никой не се бори за моите интереси, нито за тези на децата. Нали? Децата са бъдещето на България. Те трябва да останат тук. Депутатите би трябвало да са хората, които най-много да държат да защитават българския интерес, а не да го продават. Борис Бачев се казвам и съм инвеститор в исторически парк и цялото нещо, което се случва в община Ветрино и село Нов и Трилски. Как ви кара да се чувствате това, което се случва в Народното събрание в момента, по-конкретно създаването на прословутата комисия, която и в момента заседава? Ами, както предполагам, много хора са разбрали, това е прецедент в българската история, да се сформира държавна комисия, която да разследва частен проект, в който не са използвани държавни или европейски пари. Аз как да се чувствам? Чувствам се като човек, който, както се така направи изявление Георги Георгиев от ГЕРБ депутат, целта е да се смаже исторически парк. И аз чувствам смазан. Как да се чувствам? Когато цялата държава ти е върху главата, как можеш да се чувстваш? Чувствам се като човек, който собствената му държава се опитва да го смажи, при положение, че той не е направил нищо лошо на държавата си, а напротив. Аз съм човек, чийто бизнес, който няма връзка с бизнеса ми, няма връзка с исторически парк, инвеститор съм, нали, там. Бизнесът ми внася пари от чужбината, като изнасяме различни стоки. И ние реално подпомагаме изключително много българската държава, откриваме работни места.
и в същото време така се отнася, то не цялата държава, определени ръководители на парламентарно представени партии, които доскоро дори се водеха, че са опозиция, сега се видя, че всички в парламент са заедно. Това е, което мога. Ако можете едно изречение да кажете на хората от комисията, какво бихте им казали? Бих им казал, че с действията си те за пореден път показват на българските граждани, че времето им е изтекло и че лека по лека те отиват в канализацията на историята и наш дълг е да спечелим тази битка. Защото, както при малко в едно интервю друго казах, това е дълг не само към нашите деди, а и към бъдещето, което е за нашите деца. И за да има такова бъдеще, ние сме длъжни да дадем всичко от себе си да спечелим тази битка. Това е. Константин Балабанов съм аз. Отдалече ли дойдохте за да бъдете тук днес? Да, от Варна съм. От Варна. Потом до тук. Значи припознавате може би доста от своите ценности в това, което се случва тук, за да дойдете от толкова далеч? Абсолютно. Трябва да се подкрепям, иначе няма как да се получат нещата просто. Много ми е гадно, тъй като ние сме се организирали хора, които нали, да помогнем на България, имаме някаква кауза. И нали, вместо държавата така скай да на подкрепя с това, нали, да успеем да подобрим България, тя просто ни пречи и все едно не иска това да се случи, което нали, за мен няма никаква логика. Тъй като ние използваме доста доброволчески труд, за да може да го постигнем това, а държавата изобщо не се занимава да ни помогне с каквото и да било. По-скоро да ни пречи. Не съм инвеститор в исторически парк. Нали, сега в момента не знам точно дали има възможност нали, да стане инвеститор, тъй като нали, предполагам, знаете там за акциите. Ако има възможност, ще подкрепя, тъй като аз съм нали, някаква част, нали, помагам за организацията, така че бих искал да мога да инвестирам в парка. Да. Здравейте на всички, казвам се Петко Депетков и съм от град Радно и съм дошъл тук да подкрепя Ивелин Михайлов и исторически парк. За мен ценността на един дарен човек е това, което прави и което остава след себе си. Това са най-хубавите качества и това, което е човека е направил исторически парк. Да живее България! Благодаря. Не съм инвеститор, обикновен човек съм, който работи в Мини Марица изток и съм дошъл тук да помогна в тази добра кауза, която е, защото това, което е съградено е нещо уникално. Добре, а като гражданин на Република България, как ви кара да се чувствате това, което направиха в Народното събрание със създаването на тази комисия? Това е чисто излишно. Все едно, че аз да си направя къща, един и нещо си подобие и някой да дойде да ми каже откъде имам материалите и откъде съм взимам. Нещо е много смешно това нещо, нали? Частно, с частни нали, средства и т.н. да се изградят и някой да ми държи сметка откъде ми са парите. Но както казвам, цените хората по това, което правят, не какви са, а какво правят в България и това, което остават след нас, нали, на нашите деца и така нататък. Здравейте на всички, аз съм Алекс Костов, на 24 години от град Варна. Варна не е близо, значи има сериозна причина да сте тук днес. Доста сериозна причина, даже съм се обадил на много мои близки приятели, познати, организирахме се със собствен транспорт и сме тук да подкрепим всички български предприемачи, понеже този протест хората го бъркат, че за Ивелин Михайлов, аз съм сигурен, че Ивелин Михайлов е достатъчно силен човек, който няма нужда от помощ. Ние сме тук, за да подкрепим свободното предприемачество в България, понеже то е застрашено. Нали? Оказа се, че една група хора могат да рекетират, да изнудват, по някакъв отвратителен начин да се отнасят с българските предприемачи, българския бизнес. И това е причината, според мен, хората да отидат в чужбина. Как да има развитие, ако няма бизнес, ако няма тук някой, който нещо да създава, нормално хората да се обезверяват и да отидат в чужбина. Така че този протест е точно за това, да подкрепим България, българските предприемачи, българския бизнес, защото той е свежата кръв, която така променя България в по-добро. Добре, последен въпрос. Вие инвеститор ли сте в исторически парк? Аз съм инвеститор в исторически парк. Мога така щастлив съм да споделя с вашите зрители, че на 18 години направих първата си инвестиция именно в исторически парк. Павлин Петров се казвам, депутат съм от Величие.
В момента съм независим. Какво е мнението ви за това, което се случва в Народното събрание, по-конкретно създаването на тази комисия? Ами комисията, която и в момента заседава, нашето мнение е, че тя е поръчкова. За пръв път има комисия, която разследва частния бизнес и това е прецедент. И затова тия хора, които са тук и виждате в това обкръжение, са в подкрепа на Евелин точно в тази посока. Плюс това атаката, която е не само за Евелин, специално за историческия парк, има и други бизнеси, които са потърпевши. Това, което се прави в момента, според мен е да подействат по някакъв начин психически и икономически на цялата партия и да може да стане по-слаба в евентуалните предстоящи избори, които предстоят. Казвам се Калинова Русица от Кюстендил. Какво ви доведе днес тук? Явно има сериозна причина да сте. За подкрепата ни към исторически парк и към идеята, която имаме всички. Аз съм народен представител, не знам дали го знаехте, и съм дошла с единствената цел да подкрепя идеята, нашата идея. Като народен представител, как се чувствате, какви са чувствата ви за комисията, която се организира покрай исторически парк? Това е прецедент в историята на нашето Народно събрание. В смисъл такъв, че тази комисия няма, как да кажа, нито е съд, нито нищо. До сега аз не знам една комисия да е направила нещо съществено. Това просто е как показателност, не зная как да го нарека. Дали имат нещо общо потенциални предстоящи избори? Ами мисля, че да. Мисля, че това е бич срещу нас, в смисъл такъв за избирателя. Владимир Стоянов се казва. Какво ви доведе тук днес? Доведе ме несправедливостта. Вие отдалече ли дойдохте за обед? Също отблизо, отблизо. Но извървях дълъг път да стигна до това да дойда днес тук. Защо дълъг път? Защото следя Евелин отдавна, следя това, което прави. Лично аз намерих много стойност в неговите милиони видеа, които прави той постоянно. Аз виждам всяка жертва, която прави всеки ден, да качва видео, да дава стойност. Никога не е искал пари за това нещо. Никога не е насочвал, както масово се опитват да убедят. Той не насочва хората къде да инвестират. Той насочва хората да се учат как сами да решат къде да инвестират. И когато изберат, нали, той може да съдейства и не само той, и всеки тук. И това, което се случва в момента е пародия. Начинът, по който се случва, ето днес са закрили заседанието, много удобно. Нали, уж го правят публично всичко това, но изведнъж хайде да закрием днешното заседание. Защо? Напротив, дори единствено, точно сега не бих инвестирал, защото то няма логика, а да не говорим, че те са затворили слотовете за инвестиране. Но по принцип да, бих инвестирал. След като отихнат нещата, с удоволствие бих инвестирал там. Дори съм планирал този уикенд да съм в исторически парк на фестивал. Има фестивал, така че ако гледате преди, заповядайте вие.